Ну, и красиво тук. Тук това павираното два пъти съм го снимал. Вижте, точно в центъра на селото е оставен паваш, не е асфалтирано. И това е нарочно. Не, че нямат пари да го асфалтират или нещо такова. Но тук задължително трябва да караш бавно, защото иначе могат ти изпадат пломбите. Но пък е хубаво, че ти излизат камъните от бъбреците. Е, сега между другото, тук на границата си взех квас 4 бутилки по 2 евро и 10 цента. Вчера, докато чаках на влизане в Латвия от Русия, на машина, за първи път виждам на машина, така по половин литрови, такова. Гледайте колко е красиво. Половин литрови квас по 90 цента веха. Така и студени. И езерото много красиво тук. Интересно е в това село. Максимално не мога да спра с камиона тук. Трябва да си напазарувам нещо. Опа! Има камера отгоре. Гледа, ама ние сме с 35 км в час. В смисъл, тя е така наблюдателна камера, не е. Гледа каква красота. Това е Литва. Баш първото село на влизане от Латвия. Даже не погледнах как се казва. Езеро има и от тази страна. Пред мен ли ще се включиш са? Ма аз съм виновен, да ще откарах бавно. Ако бех карал малко по-бързо. Гледайте тази къщичка, каква е красива, зелена. То си е някаква кооперация, така. Иначе и готини къщички. Тоест тази кола да не е с камера вътре. Не. Баш пред входа на една къща е спрял. Не ми се върва да... Добре, къде е тази камера сега, заради която пищи детектора? Баш идва баира нагоре, аз не набрах скорост заради това, че ми пищи детектора. Това трябва... Тук па има така камера, не знам какво гледат. Тия са някакви много странни камери. А тая на този стълб отляво е така наблюдателна камера. Та си татуирала и на двата крака отзад. Зарасай се казва града, а село, това е Зарасас, реката. Добре, тук продължава ограничението, е 50 ми го дава. Чакай, там е бати красотата. Много е готино си имаш до къщата езеро. И е, Зарасай свърши е тук. Е, тук чак отпада 50-то ограничението.
То дали е карач зад мен да взема го пусна да ме изпревари. И такова, ама мога се окаже, че е някакъв бавняр и да се ядосам път, че съм го пуснал. Така, до Калуна си имаме 180 км. После от Калунас до границата там Сувалки, Полша са па толкова някъде или малко по-малко. Ело, тук има 70 ограничения. Сега този камиона не кара, изостана. Дали знае тук, че се крият? Защото тия, те местните си знаят къде се залагат тия са радарите. Защото те така тук застават постоянно на такова, на пътища, където излизат, сложи радара и колата му е на 5-10 метра от триногата. Ай, като скиеш кола, нали, почваш да внимаваш. Ама, като не я видиш и... Ега ти красотата, гледайте са барачка, къщичката там, такива са ускостопански постройки. Ей, колко красиво е направено долу и малко езерце с лебеди, такова, щърки ли, лебеди, лебеди. Такива. Така, то ме настига, аз карам с 80 без малко. Дали не го пусна пред мен, ама... Ело, тук пак е 70 ограничението. А на детектора па му стана нещо там, самата букса, къде влиза тока, трябва да я нагласиш, за да почне да контактува. И е така, по дупки, по такова, губи контакт. Тоест, дафа ме настига. Сега ще го пусна да мина пред мен на някоя права отсечка, къде има видимост. Ама той па мога да се шубели сега, ако намала и той да намали и да не тръгне, да не изпреварва. На всеки психиката му е различна и различно възприема дадени ситуации. Ело, тук все още е 70 ограничението. Това беше украински бус, с който се разминахме. Много интересно, украинците тук през Русия нямат никакви проблеми да влизат в Украина. Еха, красота. А пък не смеят да влизат от към Полша, директно в Украина. Но през Русия си минават, никой не ги закача, никой такова. Иначе ако гледаш BTV и нова телевизия, там ги убиват украинците, руснаците ги ядат. Даже такова. Изнасилват им жените, скалпляват, такива, скалпират ги. Добре, пичаре, вземи ме изпревари. Пускам ти 10 мигач, айде да е. Добре, айде изпреварима да е, айде да е. Айде да е.
Гледай, такви гори имат тия тук. Не знам дали се кът. Защото в България аз лично имам малко над 25 декара гора. Се оказа, че нямам право да сека от нея дървен материал. Някакви много странни закони има. А като се здобих с тази гора, много се кефех. И оня ден, преди месец сигурно бях си в България. Аз поне членувам в една група във Facebook, покупко-продажба на селски имоти. Там една продаваше за 6 лита, за 8 хиляди лева на декар гора. Там някъде покрай Бяла Русенско. Ставаше въпрос за 10 декара. И много бех на кантар. И да, даже му се обадих на сина ми. Викам, аз му изпратих директно от Бялата. Викам, звъни на тая и направо я купувай тая гора. Това за какво ти е, нали? Ти имаше мерак да имаш гора, сега имаш, а не мога да такова, ма не се знае, по принцип тези закони се сменят и тако. Човек е хубаво да си има и гори, и земи. Иначе имам 70 декара земеделска земя. Надявам се да ги направя към 200. Ама да сме живи и здрави. Ма, така ако си губя времето в Русия, няма ги направя скоро. И това е интересно дърво. Какви клони интересни имаше. Оха! Тук имат някакви 5G антени и тук пак някакви камери. Много е от тия, къде живеят покрай пътя, си купуват радари, регистрираш си го в полицията и почваш да лапкаш кинти от такива като мене. Имам между другото много руски клипове. Напишете борба с триногами. Видите. Ама повечето хоти се разправят с тия, къде са с радарите. Дай документите, дай такова, защото ти като гражданин имаш. Само че в България българите не си знаят правата. Само циганите си знаят правата, българите не си ги знаят. Предстои камера за превишена скорост. Ограничение 50 км в час. 50 ли? А то е в населено място, затова то... Пригответе се да пресечете колелото след 800 метра. Внимание! Предстои камера за превишена скорост. Превишавате ограничението на скоростта. Добре, тук даваше, че има камера. Пресечете колелото на втория изход. Абе, Литва е далеч по-цивилизована и красива от Латвия. Между другото, къщите им гледам такова. Интересни къщите такива. Вътрешно стълбище явно е било външно едно време, преди го затворят така с стъклария. Ама красиви, красиви са им къщите. И старите, и новите. Е, сега примерно тая старичка, ама с подновен покрив. И тук е езерце, много красиво направено покрай езерцето, дворчето.
Уха! Най-силни умета. Аре, Ванд. Аре, весело и така.